И здравейте, пичува, аз съм TheGamer TV и както са видяли от заглавието, днес ще играем в Private сервера на Clash Royale. И нека да започваме. Ето, тук ни дава някакви карти, това е нашия дек. Влезнах и направих няколко битки, но просто, пичове, може да играете с истински хора, което е много добре. Тук сме в някакъв клан, в който сме 15 човека, но сега ще ливнем, защото не искам да имам клан. Или просто ще влезе в някакъв клан, където сме повече хора. Така. После ще го мислим това. Нека да пристъпим към един голям чест опенинг първо. И първо ще отворим два фри честа. Така, нищо интересно. Окей. И сега ще отворим един Giant Chest. Така. Нищо интересно. Отваряме един Magical Chest. О, Legendary! И Legendary-то е Lumberjack. О, yes. Добре. Сега нека да отворим един Super Magical. Така, набързо. Ще има Legendary, Legendary-то е Bandit! Yes! Ще го апгрейдим на втори левел. Така, ще апгрейдим бандита на втори левел. И сега ще отворим един... Чакай, тук имаме някакви нови карти. Така. Другата нова карта е гардовете. Сега ще апгрейднем, така апгрейднахме бандита и сега ще отворим един чест, който е за първо мястото. Той ще отворим и нека да започваме, както видите, дава прекалено много голд. Един Giant Skeleton, един Cannon Card, гардове, Conspel. Дайте по-бързо отваряме. Тук ще има Legendary и Legendary-то е Електро, ползваме го. Така. Тук ще има Legendary. Уоу. Ще има и още едно Legendary. Ice Wizard не го ползвам. Inferno не го ползвам. Graveyard не го ползвам. Но все пак може да го ползвам по-натам. И последната е пак Legendary. Тук да е доста Legendary. Mega Knight. Много яка карта. Да, доста добри карти този чест. И сега може да си апгрейднем Goblin Gang на 11 левел. Така има някаква нова карта, да я видиме и да. Добре, пичове, нека да почваме с да поговорим малко какви неща може да играете тук, като сте 8 ниво. Чакайте да напиша, да си направим клан. Чакайте, Gamer TV. Така, нека си направим един клан. И да видим някой ще влезе. Добре, пичове, искам да ви кажа, че когато сте 8 ниво имате като истинската Clash Royale да играете някакви неща. Може да играете Grand Challenge, Classic Challenge и тук има някакъв Building Challenge и 2 в 2 Challenge. Но преди това може да натискате, ето сега ще джойнем в един такъв и сега ще почнем една битка, но просто сървъра не работи за такива неща и не ни дава да играем в такива работи, просто сървъра само дава да играете истински битки и в тея ви дава в само ето тея челенджи да джойнвате и то безплатно, така че после ще джойнем в тея челенджи. Така, сега нека да апгрейднеме и да направим няколко битки. Това ми е дека. И нека да направим една битка. Така, пичове, искам да ви кажа, че може да играете с истински хора, които са онлайн и има доста кланов, в които може да влизате. Също така искам да ви кажа, че писах на Kinguin България, за дали може да стане спонсори. И ако ме дадат спонсорство, вече ще има спонсори и ще има отделен клип за това. Така че нека да направим. Така да видим какво ще направим с този Private сервер. Надявам се да е интересен, но тук не знам защо не ни пусна също битка.
Така, нека сега да видим дали добре играеме с Йо. Така да видим Йо. И да, пичове. Поне може да си пускате като изискате Clash Royale такива емотиконки. Така, тук един Lumberjack. Добре, тук нека да наби доста демидж. Уоу. Тук ще пуснем едно електро. Бап. Добре, нашето електро е на трети. Сега ще пуснем Мега Кнайта и да видим какво ще направи. Къде мога да го пусна много тук? По-отзад или по-отпред да го пуснем. Охо. Тук има Бендит. Тук ще ни вземат кулата, много гадно. Дай, засили се. Бам! Това го добавят в Clash Royale, майна. Няма кой да ни бие, разбирате ли? Просто шансът да ви бият е наистина много малък. И тук пропуснах с фарбола. Да, имаме стрели за принцесата. Винаги си ползвам стрели. Така, тук ще пуснем едно електро. И тук ще пуснем един бендит. Пичове, извинете, но просто... Ето той има флаг машин. Какво ще правим? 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 Трябва да се спасим от това чудовище. Не. Тук ще ни бият. Не. Много гадно се получава тук. Гоблин генг, гоблин генг, гоблин генг, гоблин генг, гоблин генг. Шит! Биха ни. Но какво ви покупичува? Просто ви показах, че може да играете с онлайн хора. И ето го и другия проблем. Ето това не искам да почвам. Просто сега трябва да го пусна от начало. И то без няма какво да ви покажа друго, но все пак ще го пусна пак от начало сервера. Много гадно така лагва и ще се наложи да го пусна от начало. И да, пичове, като за финал реших да отворя няколко честове. Така. Набързо. Отварям един Giant набързо. 4 карти. Ще има ли легендари? Няма да има легендари. Ако отваряме набързо един чест. Давай. Няма да има легендари. Отварям един Super Magical. О, ще има легендари! Легендарито е! Lumberjack! Yes! Ще го апгрейдам на трети левел. Пане се Bomb Tower. Така набързо тук да отворим един такъв чест. Като за финал отваряме малко чест опенинг. Имаш от начало чест опенинг и като за финал чест опенинг. Да лок, yes. Хайде по-бързо, брат. Добре. Тук ще има още една легендарна. Тук има две легендарни само. Лава Хаунда. Добре. И Мега Кнайта. Електро. Еми да, пичове, това ще бъде всичко за този епизод. Надявам да ви харесал. Ако е така, може ли да удариме 30 лайка, пичове? Това е привет сервера на Clash Royale. Показах ви няколко неща. Просто тук може да си играете искате Clash Royale, но само не знам дали може да правите турнаменти, дали има шанс да направите някакъв турнамент. Това не го показах, но мисля, че ще може да правите турнаменти. Просто интернет малко ми лагва, така че това ще бъде всичко от този епизод. Ако ви хареса, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за моят YouTube канал. Аз бях The Gamer TV и ще се видим в следващото видео. Чао!